дами и господа, вие не случайно сте избрали Звезда Вариете, защото на сцената ще видите Христо Петков или шоу Христи. Христо Петков, който използва футболната топка, но предимно за рекорди. Здравей! Здравейте! Много ми е приятно, виждам, че си малко уморен. Искам да те питам, кои твои постижения са така достойни за книгата на Гинес, според теб? Ами аз имам 5 постижения за Гинес. Едното е 6 км жонглирайки само с глава. Трудно ти я виждам. Моля ви, разберете го. Другото е 22 000 удара само с глава за 2 часа нон-стоп. 22 000 удара. Боже господи, това дори не мога да си го представя. Вярно ли, че за разлика от отбора на Левски, ти имаш само добри спомени от Ливърпул? Да, вярно. Аз бях 2 години в Англия, там съм играл на мача на Ливърпул, където бях вип гости и подаряха по няколко екипа. Това е страхотно. Все пак, ти си един от малкото футболисти, нали? Е, като изключим големите звезди, които с това се занимават. Знам, че си ерген. Знам също и нещо друго. Нещо свързано с Анджелина Джоли. Какво ще кажеш по въпроса? С нея бяхме едно шоу за BBC, едно от мачът на деня, което най-многото футболно шоу в Англия се проведе 4 дена в NEC Бирмингам. Там бяха с Том Джонс и с Емил Хески, и Бекъм, Симон Ширен, Майкъл Оуен. Рекламирах екипа национална отбор на Англия, новия. И когато тя влезе с облеканата, аз там заградах бакстейджа на BBC. И просто трябваше да играя след нея. И така казали, ще остана да гледам специално твоето шоу. И след като ми свърши номера, дойде при мен. Целунахме се, разменихме си автографии, но поканим и други участия в цяла Англия. Е, това се казва истински късметлия. Размечтал ли си да бележиш истински голове като един футболист? Колкото разбрах от това, което ми каза, ти си го правил вече. Аз съм правил толкова красиви голове, които много малко хора са ги виждали в Бургас само. Много жалко, наистина. А има ли някакъв начин да ги видим и не? Има, ако някой отбор ми предложи добра оферта, след няколко мача ще видим много красиви голове, такива, които не са правени. Желая ти наистина много успехи, да не ме забравиш, защото се надявам да ме поканиш, когато отбелязваш следващия си рекорд, но бих искала аз да го отбележа.